Благодаря, госпожо Председател. Уважаеми господин Стоилов, благодаря Ви за репликата и за добрия тон. Разбира се, че не правя такива опити, ако и Вие да ги съзирате. Поставих просто нашия акцент върху реформите, защото неефективността на публичните разходи и невъзможността да се извърши реална консолидация, фискална консолидация, почива върху проваления опит да бъдат направени реформи. Отговорността за това е на управляващото мнозинство, на правителството, но особено е голяма върху това тази част от мнозинството, която най-кресливо заявява желанието си да извърши реформи, оглавява сектори, в които потъват най-много публични финанси, при това най-неефективно, и това не носи никакъв резултат. Освен това, вашата реплика ми дава основание да кажа и нещо друго. Аз тук съзирам и подмяна и на вота на избирателите. Защото избирателите пратиха тази част. Всъщност пратиха всички ни в тази зала да извършим реформа. Но тази част от управляващото мнозинство, наречено реформаторски блок, участва, смисъла на участието и в управлението е това. Тя така го заявява и нейните избиратели така го заявяват. Да бъде двигател на реформите. Да се случат тези реформи. Виждаме, че те не се случват. Съвсем нормално е ние от Движението за права и свободи, след като сме направили първата стъпка към възстановяване на политическата стабилност, с това, което казах, че направихме с кабинета Орешарски, след като направихме така своя политически анализ и дадохме възможност българското общество да излъчи този парламент, да се състави това правителство, за да се осигури политическа енергия за тези реформи, ние не можем да не бъдем особено чувствителни и особено критични към извършването на тези реформи и към загубата на време. Критични и чувствителни ще бъдем, защото заради една година загубено от нас време, ние понесохме политически щети, които се равняват на 10 години. И сега какво очаквате от нас? Да не бъдем особено внимателни ли? Не. Ще наблюдаваме под лупа как се извършват тези реформи. Каква е волята на тези, които са задължени да ги извършат. И затова е този наш критичен анализ. Ние не сме се фокусирали върху реформаторския блок с друга цел или върху други части от коалиционното управление. И не сваляме отговорността от правителството на ГЕРБ като цяло. Отговорността е тяхна, отговорността е и на финансовия министър, но сме длъжни да кажем, че очакваме повече от тези, които трябва да бъдат двигател на реформата. А за отговорността не случайно завърших изказването си с че изводът е за мандатоносителя.